Не. Не се плашете. Не съм заразна. Не е вирус. Имам алергия към слънцето. Като съм била на година и половина, майка ми ме забравила в количката, в градската градина. Как така? Ей така, забравила ме. Отишла да си купи лимонада и се заприказва с лимонададжията. И от дума на дума да вземе да се влюби в него. Цял живот е така. Колко съм те била, за да спреш да лъжеш. А ти не. Сега обаче ще те пребия. И всичко заради баща ми. Той отиде в Испания уж да пасе кози. Пък да вземе там да се забърка с някакви, дето пренасли наркотици от Венецуела ли, от Колумбия ли. Полиция! На земята! Полиция! На земята, лягай! На земята да ви е бързо! На земята! Ние с Миро се обичаме, ама Какво? не смеем да кажем на как. Ходя при него тайно и ей така, като ме хване за ръцете, нали се сещаш? Отвори ми! Как може да се извъдиш такава курва? Да те убие човек е малко. Аз не съм ли ти дете? Ти не си дете, ти си изрод. Защото лъжеш. Лъжа. Куро. Не съм спал с нея, излъгала ми. Тя може да е излъгала, ама аз не съм се излъгала. Всичко видях. Цялата истина знам. Ако някой тук не казва истина, това не съм аз.